Тук ще взех ваучера за най-добрата ми приятелка. Мале, нямам търпение. Ох, искам да го видя как изглежда. И естествено няма да го отварям, да развалям опаковката. До подаряването му остават 3 дни. Аз тук с прическата остават 2 дни. Хора, остава 1 ден до подаряването и нямам търпение да й дам ваучера от Макарон БГ. До вечера си хващаме самолета за Амстердам и взимам Макарон БГ с мен дори в Нидерландия, за да го подарят там. Багажа ми е до никъде, обаче слагаме най-важното. 0 дни до подаряването, ето го ваучера в мен. В момента Санджи сме в Амстердам. От тук нищо не се вижда. Но тя няма представа, че на тази почивка всъщност ще получи и следващата си почивка, така че хайде да изненадаме. What? Знаеш ли защо се да се кажа? Ох, ми не знам какво съм избрал, ние толкова много неща сме правили заедно. Следващата ти почивка! О, благодаря ти! Не очаквах. Ти нали вече ми взе подарък за рождения ден? Ако искате и вие така да изненадате някой близък, Макарон БГ.